бъде забавно. Цъка се Skype, видео, Window мод на Window, на резолюцията ти дете е на 100 на 1280, 720. Добре, аз ти казвам, тотката знам къв си. Едно знаеш къде знаеш, че си пагади. Аз ще ми помагам на този. Окей. Като остане на 600 се маха. Взел само едно да стигнеш, че... Не, свободба. Синия бъфет да убива. Колко XP ти трябва за второ ниво? Кой на мен само 200? Няма тапс. Браво бе, Стюар! Бега оттам бе! Бе, какво се фармиш, ти сме сапордо е? Ай спри да ги източваш, моля те се. Момент живот. Вау, емо, дай first bull, тате. Бе оттам бе. И от миналото също мога да се напълниш. Върни джунглата! Ами то се купуват, това не е съпорт айтъм, емо. Това не е съпорт айтъм. Ти резерв first. Бягай. Нуп. Плакам се от сапорта, защото той е по-голям левел от мен. Заради стигането на минални. Човек, няма да биеш миналници. Какво прави сега? Айде, обясни. Какво направи току-що? Съм пълно просто. Бягай от храсталака. Може да се дадеш живот в не типах на теб. Ти го на себе си. Кога бе? Не, изхъбил се ето може би. Бягай оттам, сега попишата бамни в стената и си до там просто. Ето, който казах. Пълен, но продавай сега той и си, продавай сега то
тъп пръстен и изкупи някакъв support item. И видя ли какво скупих аз на Блицкранга, бе? Ти си ми support. А не си скъпа нищо свързано с саппорта. Там е така. Да. О, мъгъл, човек! Пълен нуб. Що продаде само това, бе? От то ти трябва! Човек, ти си пълен нуб. Пълен нуб. 3 лигата. Лигата не е за теб. Гледай, стилвам и милионите. Ти си най-лошият саппорт на света. Умри се. Шива. Нуби фида. Какво? Чуеш колко да сега ще бамни в снимата. Вау, добре, че ми дадеш живот, то ми трябваше. Сега ако не го беше удара това ми, щях да го убия. Бягай оттам, бе. Бягай, сега, тушки, върни тук тей. Какво се прибие? Кой ще прибие? Аз теб не мога да прибия. Никой, бе. Гледай сега, пак ще умре. Нищо. Тя седи това езеро на кошмар. Вау! Какво направи този, бе? Да, забих. Тъпа работа. Тъп лаптоп. Тъп лаптоп. Човек, пак ли си с тези тъпи работи? Ако писи саппорт работи, не ми пука, репортвам та. Просто те не могат да са. Единствено нещо, което мога да играеш е на джунгла. За да там си просто. Друго нищо не мога да играеш, освен джунгла и фида. Джунгла добър, бот фидър, мид фидър, топ фидър. За да затворите. Не, мид не играй просто. Мид не е за теб. То не съм сигурен дали изобщо нещо е за теб, освен джунглата. Гледай, стилваш ми милионите наред. Пищи. Еми ти не гледаш мапа, пищи си маната, тя ти трябва. Ултът ти дава живот на всички в отбора. Няма, ако не знам, там имат лард.